В днескашния епизод да творим, ще ви покажа. Сега ще ви кажа какво. Ще ви покажа какво преди съм творяла, но няма да ви показвам как се прави, защото е моя тайна. Така. Сега ще вземам неща и ще ви ги показвам, които съм правила. Например, това е подобно на в клипчето как да се направим пепел от ренти. Това е цвете от ренти с брокат. Вижте колко е красиво. Друго, което съм правила, са тези оригами цветя. Много са красиви и шарени, нали? Друго, което също съм правила, е този венец. Той се прави много лесно и не трябва най-вече цветна хартия. Така. Сега ще изчакате за момент да ви покажа и още какво съм правила. Сигурно ще ви изуми. Ако помните, че имаше една мания по едно време да се правят неща от ластици, вижте колко аз съм направила. Така. Последното, което правих, беше ето това сърце от ластици. Ето. Сърце. Друго хубаво, което съм правила, беше ето този рак. Ето го. Сега. Друго забележително, ето този малков. И вътре не ги пълним нито с памук, те такива стават от само себе си. И са кръстени Happy Food, щастливата храна. Това е чаша с кафе и редче. Ето. Така. Друго забележително е царевицата попкорн. Ето я. Попкорн. Така. Правих и също и риба. Така. Сега няма да ви показвам всичко, но само няколко неща. Това е ягода. Вижте колко е красива. И пресен лук, зелен лук, ето го. Сега, всичко няма да показвам, но само най-забележителното. Това е реч или бомбоните, английските маршмелоу. Така, сега ще пребера всичко това и ще ви покажа още нещо. Изчакайте. Сега ще ви покажа в следващия клип, който сега няма да го разкривам, как да се направим нищо интересно. Но чакайте, следващия клип няма как сега да го покажа. Това беше какво преди съм правила. Довиждане!